Уважаеми зрители, да минем към сериозните неща, които не са толкова сериозни. Искам да видите една снимка. Моля, покажете на цял екран. На цял екран покажете. Ето, вижте какво виждаме. Виждаме двама влюбени. Как са се гушнали, споделят общи мисли и обща вяра в бъдещето. Двама приятели. А сега, след като един е паднал от власт, се опитва през другия да си организира протестно движение, така че тези, които цял месец протестираха по улиците, щях така да се каже, да се окажат премръзнали само за едната хрема. Става въпрос за това, че студенти, някакви студенти, поканиха Христо Стоичков за лице на техния протест. Най-забавното е, че срещата се състоя в любимата зала на властта, Арена Армеец. Виж сега какви студенти е имало там. Работа само по информация. Вижте, студенти дойдоха с рейсове в София Стоичков да им стане лице. И цитирам, сред хората, които са дошли на това събиране, обаче има и малки деца, заедно с техните баби и дядовци, както и организирани групи цигани. Край на цитата. Ей, това са студентите на България. Къвто доктор хонорис кауза, такива и студентите, както прочетох в един форум, помня Стоичков като футболист, но не го помня като студент. Искам да припомня, колко, разбира се, Стоичков ти направи щастливи 94-та година, но като че ли сега в момента прави някакви други глупости, искам да припомня колко в кавички опозиционно настроен е Стоичков. На 5 януари 2012 година Стоичков каза, харесвам Бойко Борисов, малко преди президентски избори той написа, цитирам, България има мъшкари като мен, Плевнелиев и Борисов, които сме готови да стигнем до край. Точно към място да припомня и думите на социолога Цветозар Томов, който каза, че Стоичков стои срамно насякъде другаде, освен на стадиона. А сега, за да коментира тези актуални събития, при мен е друга футболна легенда, която е присъствала на срещата в зала Армеец, Гацо Бацов. Те тега! Здравейте, уважаеми зрителе! Къде улите, бе? Здравей, Гацо, как си? Кажи. Здрасти, господин Трифонов. Добре съм, Славчо. Да. Сакам да кажа нещо много важно на твоите зрители. Да. Уважаеми зрители, да. Днес е благовещение. И по този повод аз също ви нося една благовес. Кова е тя? Гошо Пеев, Захари Сираков, Чавдар Янков и Благой Георгиев никога нема играят в националния отбор. Телега! Никогиш! Здравей, баце Гоше! Не знаех, че толкова напозен. Къми си си тази работа. Аз преди християнските празници съм изключително стриктен у спазването на традициите. До Великден съм на строг пост, ще карам само на леп и на жена ми. После ще мина само на леп. Сега кажи за срещата. Да. Уж са били студенти. Те така. Как имало деца, баби, дядовци, организирани роми от провинцията, докарани с автобуси. Така. Така че аз имам съмнение, че всичко организирано и манипулирано от ГЕРБ. Тебе да не са те купили? Не, никогиш. Що? Мене ме купат ли, бе? Бега, да знам, кажи. Виж, другите не знам, а мене ще ти кажа нещо ясно на тебе, да знаеш. Аз никога не съм си продавал гласа. Така ли? Я продавам само мачове, да знаеш. Никога не мога да видиш я да продам мой глас. С някой от протестиращите говори ли ти? Говориме, ядуваме, пиеме, ядене, пиене, удри. И после една бабичка така, една със ухрани, викаме, ей, хербари! Оу! Ало, гюдерията! Къде е стърнала със студентите, ма? О, от качата! А тя вика, да видя, вика Ицето. Питаме, ама за какво ти е на 80 годин ти да гледаш Ицето? А тя вика, ми я разбрах, че е станал доктор и сакам да ми провери кръвното и ишияза. А имаш ли някакви официална част на среща? Имаш ли официални думи, нещо специално? Имаш ли официални думи, камата излезе, дража реч, много бурна реч, да. Много... Беше се развихрил, значи, като шопар огниди тикви. И като говори, по едно време една бабичка ме пита. Вика, бе, за какво говори Ицо? За майчинските ли? Викам, не е точно за майчинските, ма има и майки в думите му, да знаеш. Има и за майките. Тепта, тари поканиха да участваш в кампанията. Ми къми си тази работа. За майчинските, но, и за лелинските. И за мамите. Ми къми си, нямам поканя веднага. Ицето, нали е лицето на компанията? Да. На кампанията? Да. И аз съм тумбака на кампанията. Добре, Христо Стоичко. Ишкъв мехур. Това съм вложил и еди левове да стане толкова. Христо Стоичков, в крайна сметка, да? Ще влезе ли в политиката, защото това като че е някаква заявка за политическа игра. Значи, както помисля, ей, ще влезе. И знаеш ли, господин Трифонов,
За кого ще бъде най-леко тогава? Не знам. За стенографите в парламент. Защото неговите речи ще ги записат само с мамата, лелята и точки, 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 точки. А ти няма ли да отчаташ? Теб няма ли да включат някоя листа за изборите? И я мога да се включа, като се гледам само улицата на алкохолиците, знаеш. Що? Ми, що? Иначе помагам с предложение. Оня ден отидох от Централната избирателна комисия да направя едно предложение. Кво? Викам. Ей, ще почерпят по едно уиски, ма не и скрънзи. Затова така си налех моето им казах, я предлагам да премахнете деня за размисъл. И оня вика, що бе? Защо па да мана вика деня за размисъл? А я им викам, за да има още един ден за пиене. Така.